Има места в България, които тънат в неизвестност. Те не са забравени. Те просто никога не са се докосвали до популярността. Някои от тези места крият парченца от най-старата история не само на българите, но и на европейците. Изгънките на Черна Нива са скрити следи на наши древни предци, живели тук преди хиляди години. Това е местност за сега неизследвана от историци, археолози и геолози. А Черна Нива може да попълни някои липсващи парчета от историята, от онази най-старата, която се губи в хилядолетията назад във времето. Преди няколко години снимки в сайта Скални спомени задържаха вниманието ми с техните форми, наподобяващи хора, животни, чудовища и всякакви странни същества. Голяма част от тях са от Кюстендилско. Сайтът е дело на добре известния на любителите на скалите Румен Зиновиев. Дори се оказа, че по време на едно от посещенията ми на Черна Нива сме се засекли по прашните пътища. Здравейте! Разбрахме го случайно 2 дни по-късно, обсъждайки поредните странни скали в една група за мегалити. Както и да е. В сайта Скални спомени Румен използва израза допотопни цивилизации в няколко текста. Именно това ме накара да посетя и аз местността, да видя скалните форми със собствените си очи и да потърся опровержение или потвърждение за присъствието на хора от преди потопа по тези земи. Черна Нива се намира в източния край на Кюстендилската котловина между Влахина и Коневска планина. В местността има много групи скали. Ние посетихме 3 от тях. Условно са наречени Всевиждащият, Костенурката и Соларния кръг. За да разберете колко ценни са всъщност тези скали, ще ви върна 60 милиона години назад във времето. През 1934 година излиза първото подробно научно изследване на геоложката история на Кюстендилско. През 1988 пък в публикация на Българското геологическо дружество е направен анализ на скалите в този район. За да не ви занимавам с сложни научни термини, ще ви кажа направо. Оказва се, че видът, в който виждаме сега околността, се е оформил през терциера, т.е. преди около 60-65 милиона години. От тогава до сега ландшафтът се е променял предимно от реките, но общо взето е оставал в този си вид. На скалите от Черна Нива може да се погледне като на една огромна флашка, в която са записани файлове от историята на планетата ни. Времето от преди 60 милиона години се счита за залез на огромните животни и бум на бозайниците. Континенталната плоча на Африка се движи на север, където се разливало огромното море Тетис. Балканите все още са представлявали пръснат архипелаг, а по-голямата част от съвременната им суша е била под вода. – 20 милиона години по-късно Балканите и Мала Азия са вече над водата и оформят мини-континента Балканадолия. Още 20 милиона години по-късно морето Тетис се разкъсало на 2. Южната му част започва да оформя Средиземно море, а северната
се разцепва на Черно, Каспийско и Аралско море. Имало е още едно в централната част на Европа – Панонско море. Но за него днес напомня само езерото Балатон. Заради продължаващото вбиване на Африка в издигащата се плоча на Европа, всички тези морета се откъсват от Световния океан и стават вътрешни. По това време полета като Софийското, като Кюстендилската котловина, като Тракия представляват плитки заливи или езера и по тези места започват активни утаечни процеси. Заедно с бълбукналите тук-там вулкани, каквито са примерно Осоговската планина и Витоша, започва окончателното формиране на местния релеф. Затова, редом с ясно различимите седиментни слоеве, тук-там се мяркат и ефузивни, т.е. вулканични слоеве. Сменят се няколко ледникови периода и това личи по различната дебелина на слоевите. Едни са тънки и глинести, други представляват споен пясък, трети по-едри части чакъл, а четвърти са с минерален състав, характерен за сплъстената вулканична пепел или застиналата лава. Личат и периоди с много висока геоложка динамика. Преди около 6 милиона години Средиземно море било почти пресъхнало. Същото се отнася и до Черно море. Поредните планетарни промени обаче отварят Гибралтар и той се превръща в, може би, най-величествения водопад на планетата, съществувал някога. Това естествено било придружено с катастрофални промени в климата. Всички тези процеси, и утаяванията, и вулканските активности, и ледниковите разтопявания, и бурните древни реки, всичко е оставило ясен отпечатък върху скалите на Черна нива. Красивите слоеве, различните цветове, разнообразието от минерали разказват за събития, случили се назад в бездната на времето, чак до терциера. Ако имате интерес към геологията, силно препоръчвам да посетите местността. И на трите локации, които посетихме, строежът на скалите е много ясен, много видим и най-вече много красив. Много интересни скали. Комплексът тук се състои от няколко групи малки скали. Гледайте какво става тук. Ясно изразена седиментна структура. Тук е имало доста бърз утаечен процес. Вероятно от времена, когато мястото е било плитък залив или пък е текла буйна река и бързо е правила наноси. Следващия слой също е наносен, само че е доста по-дебел и тук има влачен доста пясък, едър пясък, между пясък и чакъл. Следва един слой, който също е седиментен, но пясъка липсва. Над него отново пясък. Изобщо цялата геоложка структура тук, цялата геоложка история на мястото може да се проследи. И отново седиментни тънки слоеве. Най-отгоре обаче, според мен, това е риолит. А той има друг произход. И ако тук релефа се е разслоявал с времето, ето там е всевиждащият. Неговата скала, като гледам от тук, следва същата постройка. Долу има седиментни леери, различни по структура и по състав, но горе според мен скалата е вулканична. Той цвета е по-друг и структурата е по-друга. След малко ще снимам и там. Един последен поглед към ето тази. Много интересни леери. Ето, това е особено много красиво.
Приближавам към така наречения всевиждащ. Ето и е неговата скала. От тук изглежда се едно. Това е темето му. Преминавам към гърба. Тук в основата има някаква ниша. И хралупа на животно се вижда тук вътре, в гънките на скалата. На тази ниша вероятно и е помогнато, но по-голямата част от скалата си е напълно естествено оформена. Значи определено стана добре, че идваме в този сезон. Само след около 2 седмици, когато гората се разлисти, всички тези форми ще бъдат скрити зад листата. И сега шубраците пречат да бъдат видени добре, но все пак голяма част от красотата им е открита. От северната страна на скалата има ето такива следи. Те са нови. Не знам какво е това. Някой е вземал проби от минералния състав на скалата или какво. Има тук следи от чукчета ли какво е това, нямам представа. Някой е дълбал. И някакви следи тук някой оставил. Тия маняри не се ли находиха, не се ли надълбаха най-после. Да, това нищо чудно да е от тия маняри, да са гледали дали това не е изкуствено камък. Това отдавна е разрушено, каквото и да е било. Тук обаче нещата са интересни. Скалата, освен че се е напукала от времето, носи и белезите на дообработка. Все още запазени до днес. Ето това прозорче, примерно. Интересен е обаче профила, който се очетава от другата страна. Ето тук един профил. Ясно отличим. Но от другата страна се показва още един. Не знам дали ще успея да го хвана. Ето го този. Много интересен профил. Я да сляза още малко надолу да проверя. Какво става сам. Все по някое време тази скала ще рухне. Доволен съм, че аз съм улучваме във време, в което все още е цяла и пази следите на древните. Оба! Тук в съседство е друга група скали. Има провиралка. Има и тесен проход, който прилича на провиралка. Това е трипроходната провиралка. Сега обаче прескачам в Холоцена, т.е.
в последните десетина хиляди години, за да погледнем какво се е случвало на Черна нива във времената, когато неагресивните неандерталци вече са изтребени от по-дръзките кроманьонци и от двата разумни вида остава само един. Така, ето е костенурката. От няколко места, като се погледне, прилича на костенурка. Това е естествена форма на скалата, но мисля, че малко е помогнато, защото костенурката си има и око, има си и уста. А пък зад нея има една глава с голяма шапка. Не. Тук природата просто изваяла красоти. Цветната палитра на камъка, гледате. Бял, зеленикав, жълт, сив лишей, върху червеникава основа на скалата. Костенурката от другата страна. Ето как се вижда. Значи от другата страна пак се открива някакъв профил. Корубата и главата е изправена нагоре. Разглеждайки скалите в местността, затвърдих увереността си, че тук преди 8-10 хиляди години е било вече населено, а следите от тази изгубена древна цивилизация са се запазили като по чудо чак до днес. Защо обаче древните ни предци от Кюстендилския край със сигурност могат да се нарекат представители на някаква допотопна цивилизация? Отговорът е логичен. Те са преживели всемирния потоп. Науката го е доказала. Слушайте, защото продължавам разказа си с още по-интересни и изумителни неща от Кюстендилско. Докато се провра до тук, на няколко места вече пуснах кръв. Много интересни слоеве. Седимент. Тук може да бъде проследена цялата геологична история на мястото. Долната част е пясъчник. Мека скала. Изветренето при нея е доста по-активно, затова тя е подала много повече. Горната част обаче, ето тази, е от по-твърд седимент, но отново седимент. Тук има едър пясък, примесен с седиментни частици, наносни частици. Втвърдяването на скалата обаче тук е по-голямо и затова отгоре тя изглежда като гъба. Прави впечатление обаче ето това нещо, защото изглежда доста интересно окръглено и нищо чудно да му е помогнато. Кръг, отново белези, ако това е естествен произход, отново белези на соларен култ. Ямки. Улей. От научните източници, които споменах, а също и от личните ми наблюдения на скалите за степента на изветрене на обработените им части, логично може да се заключи, че частичната им обработка е от времето на неолита и енеолита. Дори допускам, че някои силно изветрени места могат да се съотнесат към мезолита. Ако много грубо осреднят тези периоди, защото на мнозина от вас може би не говорят нищо, значи уседнало население тук се е появило 7-8 хиляди години преди новата ера. Нещо, което видях тук и ми дръпна веднага вниманието. Я да го видим по-отблизо какво е това. Да, това не видях други конкреции, макар че в по-активните периоди на образуване на седимент, на наноси, много вероятно да има и конкреция. Това прилича точно на конкреция.
Тук скалата хубаво се е разцепила, да пуснем една камера между. Ето така. Още една ритуална ямка. Тази 100% е получена от естествено изветрене и е помогнато да си направи улей след това. В района са намерени много артефакти от това и по-късните времена. Находки и разкопки са правени в землищата на Сапарева баня, Слатино, Дяково, Крайници, Ваксево, Невестино, Мала Фуча, Илия. Точно в района на местността Черна нива не са правени такива. А тук изобилства от каменни тотеми. Цялата околност е осеяна с зооморфни и антропоморфни дооформени на скалите. Всичко е силно ерозирало, но все още образите се разпознават добре. Има странни същества, приказни чудовища, гиганти. Култът към богинята Майка и към Слънцето е бил добре разпространен. Недалече от тук, в района на село Вуково, дори има скала с формата на гигантска вулва, символизираща богинята Майка. На самата скала все още се виждат следите от соларен кръг. Историческият музей в Кюстендил изобилства от предмети, чиято датировка е съотнесена към неолита и халколита. Каквато и цивилизация да е съществувала тук, тя е достигнала разцвет някъде към 6-5 хиляди години преди новата ера и се е простирала от Софийско и Пирдопско на север, през Радомирско, Дупнишко и Кюстендилско, чак до Огражден и Беласица на юг. Неолитната революция в Европа по всяка вероятност е тръгнала от Балканите, като зоната, в която се намира Черна нива, е разположена на своеобразен вододел между две съседни култури – Винча и Караново 5 и 6. В продължение на няколко хилядолетия от тук към останалите части на Европа са тръгвали не едно или две преселения, но и доста от технологиите в земеделието и усвояването на металите. Дано се хваща в камерата целия. И тук отново следи от соларна. Вижте го това. Ето този кръг. Значи, както на още няколко други места тук из комплекса, има очертан кръг и издатина по средата. Страхотен профил. Това не ми прилича на естествено, по-скоро и манярска проба. Така, обрах малко пайжени. Страхотна гледка от тук. Естествена конфигурация, приличаща на някакъв полегнал гигантски звяр. Ето е главата му, ето го и туловището. Страхотна работа на природата. Уха! Ритуална ямка и тук, отгоре. Вместо да го щупя, по-добре да е тук. Така. Това си е канал, това си е улей. Това си е улей. Няма никаква естествена пукнатина там на скалата. Така и тази площадка тук отдолу пък е изравнявана. От тук много добре се личи. И това е ритуална яма.
Значи тук има една най-долна площадка, тук има следваща площадка. Гледай как е заравнена. И тук най-горе трета. На по-долния етаж. Да, тук ерозията си е изваяла здраво. Красиви неща. Хоп, още едно малко уличе. Скалата изглежда фантастично с тия цветове. Седимента по-скоро е вторична кристализация. А ето този цвят е по-скоро характерен за риолитите. Жълто, бяло, червено. Профил ли си виждал там? Така, слизам още една площадка по-надолу, защото тук има един уникален улей. Ето тук е една изкуствена ямка. Добре окръглена. Тук скалната плоча е монолитна, затова че няма как да се получи ето този овал. Ето тук още една. А от тази тръгва страхотно издълбан старателно улей. Ето този. Той влиза в още една долна ямка и оттам вече се стича надолу. А надолу е най-долният етаж, площадка. Тя е като пътечка, която заобикаля тая скала. Скалата е много яка. Да, като небеска номер 2. Леле. И това е вторична кристализация. Тия червените са много интересни. Тук и мравунки даже се живеят вътре. Да. И нататък пак гледай. Леери, но пак с едър пясък. Значи тук има няколко различни по активност периода. Жестоко. Защо обаче всичко това да е до потопно? Защото точно в този период, преди около 7500 години, когато въпросната цивилизация е била във вихъра на неолитната си революция, се е случил един от най-големите потопи, засегнал катастрофално района на Черно море и Балканите. Още една група скали, която е почти до долното дере. Тук е малко кофти слизането. Но трябва да внимавам, защото тук едва ли скоро някой минавал, хлъзгаво, тая шума. Значи това наистина е някакъв голям комплекс. Голям комплекс. 3 отделни негови подчасти ясно се открояват. Най-вероятно има и други, но от предната неделя и днешното посещение успяхме да намерим 3. Ето тук е една провиралка.
камъните тук така са се застопорили. Май няма от друга къде да се мине, освен през провералката. Така. Хопа. Преди малко бях ето там горе. Тук май някой е търсил съкровище. Това не ми изглежда изобщо естествено. Предната неделя видях следи от иманяри. Днес май не съм видял. Ама това определено не е естествено издълбаване на ниша. Някой е дълбал тук, търсил е. Но от срещния бряг на доверието също се виждат скали, до там обаче няма да отидем. Тук е много стръмно спускането. А точно от срещния хребет, 200 метра нагоре, е всевиждащия. Последният ледников период е започнал преди около 125 000 години. Продължил е чак до преди 15 000. Максимумът му е около 18 000 години преди новата ера. Дебела ледена шапка в продължение на много хилядолетия е покривала Европа чак до ширината на Карпатите. И ако в Европа тя е била дебела от 2 до 2,5 километра, то в Северна Америка е достигала дебелина почти 4 километра. Около 15-16 хиляди години преди новата ера започва затопляне. В следващите 10 000 години ще се случат 3 глобални и катастрофални потопа. Първият е повдигнал нивото на Световния океан с около 60 метра. Случил се между 13-12 хиляди години преди новата ера. Около 3000 години по-късно се случва вторият потоп, а след още 4000 третият. В резултат, Световният океан се повдига с още 60-70 метра. По повърхността на огромните ледени пространства се образуват гигантски студени язовири. Ледът се топи, но водата остава пленена зад високите ледени стени. Един такъв огромен воден резервоар е имало над залива Хъдсън, друг над Скандинавия и Северно море, трети в Хималаите, четвърти в Сибир. Когато под напора на огромните водни маси ледът под тях се разпуква, съдържанието на тези студени язовири катастрофално се излива и помита всичко по пътя си. Последният от трите споменати потопа е станал около 5600 години преди новата ера. Тогава Черно море акумулира за кратко време много вода. Крайбрежията и обширните ниски части между Черно, Каспийско и Аралско море отново се свързват чрез повдигналата се с цели 115 метра вода. Случило се е поредното изливане на огромен студен язовир от северните части на Европа и от Сибир. Напорът на водата пробива Босфора и предизвиквайки неописуеми бедствия и наводнения не само по цялата брегова ивица, но и много навътре в сушата, се свързва с Мраморно, а оттам и с Средиземно море. Изчезват цели популации животни и човешки поселища. Климатът в цяла Европа се променя катастрофално бързо. Ето тук има заравнявана скала като стена. А тази отдолу, тя прилича на гъба, а отдолу е толкова красиво. Но, не, оттам трудно можеш да го видиш. То от тая страна. Направо като градеж. Така изглежда. А си е изцяло природно. Е, тук е ясно кръгче. Ма много ясно кръгче.
Минах през провиралка. А тук изглежда има още една, ма сега ще я видя. Да, разрушената, тя се вижда отгоре. Там има паднал голям камък и не може да се мине. Божите кравички, те са излезли на припек. Чифтосват се пролете. Сигурно има пътека долу до дерето, но няма да я търсим. Времето вече напредна доста. Няма да изкачваме баир. Фантастична гледка. Не мога да се нагледам на това нещо. Великолепна скала. Тук обаче ми се ще да погледна соларния кръг по-отблизо, но докато стигна до него се натиквам на ето тази щерноподобна вана. Има естествен произход, но ето тук е улейчето и само там е помогнато от човека водата да се оттича. Ето още едно интересно. Соларният кръг обаче е определено впечатляващ. Голям. Наистина голям. Опа. Добре заформен, добре загладен. Може би той е главният символ тук. Гледа право на изток. И като видя такава стръмна скала, не мога да не застана на ръба и да направя ето това. Така. Да се види стръмното. Само дето вятъра малко ме полюшва. А надолу си е, надолу си е яка пропаст. Тръгваме обратно към колата. Тук определено има още много за разглеждане, много за разузнаване, много за разгадаване. Много. В края на този филм искам да припомня, че не бива да приемате за чиста монета нищо от чутото. Информацията, която излагам, се базира на разнообразни научни изследвания. Аз не съм геолог, не съм археолог, не съм историк. Затова моля да бъда извинен, ако някъде в изложението не съм намерил подходящи синоними на трудните за асимилиране научни термини. Също като вас обаче аз обичам скалите. Обичам мегалитите. Обичам историите, които те разказват. Обичам древните тайни, които българската земя крие в пазвите си.
Благодаря ви, че издържахте до края на това видео. Ако ви е допаднало, подкрепете ме. Бутнете палец нагоре и ако не сте абонирани за канала ми, направете го. За сега, довиждане!